Какви са най-честите сигнали, по които може да се ориентираме, че нещо не е наред наистина с щитовидната жлеза? Това са актоимунните и тироидни заболявания, към които спада и Хашимото. Че това, че приемат някакви витамини и минерали, в никакъв случай не може да е противопоказно и да им навреди. Доста отдавна известно заболяване. Къде се намира, каква е функцията? При една млада пациентка или един млад пациент ТСХ-то трябва да бъде около 2,5. Това е цинка, селена, витамин D. Това е доста отдавна известно заболяване. Е установен проблем, т.е. при поставена диагноза с Хашимото, срещала съм много твърдения. Няма как, нали, тия хормони да ги произведем този недостиг или пък няма как да потиснем синтезата без съответните медикаменти. Здравейте на всички отново. Днес сме в нашата втора тема, за която нямах търпение да я осъществим, тъй като от известно време насам ми направи впечатление и то много силно, че жените, с които работя, масово страдат от някакъв проблем, свързан с щитовидната жлеза. Затова исках да направя тема с професионалист, който да даде полезна информация, да сме полезни заедно с него, защото наистина считам, че това е тема, за която трябва да се говори повече. За мен е чест и удоволствие да ви представя днешния ми гост на втората ми тема. Именно това е доктор Виктор Велов. Той е ендокринолог и се надявам да ни разкаже много подробно за щитовидната жлеза. Тук си говорим за женско здраве и красота и грижата за тялото отвътре и отвън, но когато става въпрос за здравето трябва да се обсъжда от професионалисти. Нали така, доктор Велов? Така. Здравейте на вас и на вашите зрители. Първо искам да благодаря за поканата. За мен е удоволствие и чест днес да сме заедно и да си говорим по тази толкова актуална тема, по проблемите на щитовидната жлеза. И аз много благодаря, че приехте поканата ни, защото наистина ми прави впечатление, че това е много масов проблем и считам, че жените трябва да са по-информирани, тъй като в днешно време интернет знаем, Google знае всичко, но реално не е така. Така е, изкуственият интелект, чат GPT. Да, но професионалистът си е професионалист. Пациентите обикновено влизат в кабинета с подготвени от интернет какво са разбрали, какво не са разбрали, но винаги са информирани по темата. С предварителна диагноза. Да, компетентни са и така. Но доколко обсяват кое е правилното и кое не е правилното, това е друг въпрос. Да, да започнем тогава с някаква по-обща информация, да разкажем малко повече за самата щитовидна жлеза. Къде се намира, каква е функцията? Щитовидната жлеза е орган, жлеза с вътрешна секреция, разположена е в основата на шията, зад гръкляна, състои се от два лоба, които се разполагат така условно казано като крила на пеперуда от двете страни на трахеята и са свързани помежду си с една по-тясна част, наречена исмус. Тя е малка, но е с изключително изключителна важност за нашия организъм, защото щитовидната жлеза е орган, който регулира всички метаболитни процеси в организма. Топлообмен, метаболизъм, всичко това се регулира от нейната функция и съответно нарушения, които се случват с жлезата, променят много драстично нашия метаболизъм, нашия начин на живот, настроение, по време на вътреутробното ни развитие, дори развитието на централната нервна система, така че тя е изключително важна за нашето нервно-психическо и всякакво благополучие. А какви са най-честите сигнали, по които може да се ориентираме, че нещо не е наред наистина с щитовидната жлеза? Първо, може би трябва да ги разделиме на симптомите на нарушения на щитовидната жлеза. Първо трябва да ги разделим на две основни групи. Това са състояния или заболявания, които протичат с повишена функция на жлезата или медицинския термин, също така разпространен, хипертироидизъм и такива състояния или заболявания, които протичат с понижена функция на жлезата или хипотироидизъм.
Симптомите на повишената функция на хипертироидизъм, която държа да кажа, че е доста по-рядко се среща, за разлика от хипотироидизма, от понижената функция, която е доста по-често срещаното в клиничната практика. Симптомите това са сърцебиене, учестен пулс, изпотяване, редукция на тегло, нервност, напрежение, високо кръвно налягане. Това са все симптоми, които насочват към повишена функция на жлезата. Много голяма редукция на тегло при запазен апетит. Симптомите на хипофункцията или на хипотироидизма са в противоположна посока, логично. Там имаме мудност, умора, леко надаване на тегло. Много често пациентите казват, влизат в кабинета и казват, имам заболяване на щитовидната жлеза, много рязко качвам килограми, обаче като тръгнеш да ги разпитваш, реално прогледнато има някакъв или диетичен проблем, нали? Често се обвинява щитовидната жлеза за килограми, но да кажем при хипотироидизъм леко до драстично, така, не чак в такава голяма степен покачване на килограмите. По-скоро там симптомите са точно тази умора, отпадналост, мудност, нежелание въобще за водене на активен начин на живот, понижаване на пулса, на кръвното налягане. Това са все такива симптоми, сухата кожа, косопада, това са все симптоми на хипофункция на жлезата. Можем ли да кажем, че при хипофункцията на щитовидната жлеза, защото това ми направи впечатление, което казахте и вие за килограмите и съответно за трупането на килограми, много често при мен казват, имам проблем с щитовидната жлеза, много често проблема е Хашимото, за което ще говорим и след малко и за него малко повече. И ми казват, не мога да отслабна. Край, това е причината, каквото и да направя, не мога да отслабна това. Реално така ли е или не точно? И да, и не. Защо и не и да? Да, категорично щитовидните хормони участват в регулацията на метаболизма, т.е. при една хипофункция метаболизма ще се забави и ще има надаване на тегло, но както казах, то при водене на един активен начин на живот, една ежедневна физическа активност, спорт, примерно 3 пъти седмично по 45 минути не говорим, не всички хора трябва да стават маратонци, атлети. Така. Аз също не съм чак такъв привърженик на спорта, но се старая да поддържаме на така оптимално ниво на физическа активност и на спорт няколко дни в седмицата, които да поддържат моя тонус, метаболизъм, така че един правилен начин на живот, редовна физическа активност, поне 3 пъти в седмицата, спорт, който ни харесва, аз лично ходя на фитнес, не съм привърженик на определен спорт, но има плуване, има всичко това е според предпочитанията на конкретния пациент, правилното хранене, редовното, т.е. какво им пред правилното хранене, няма някакви универсални диети, аз въпреки че съм лекар не съм привърженик на диетите, защото дори когато кажем думата диета, хората я приемат диетата като нещо временно, нещо краткотрайно, което е най-голямата грешка, когато човек тръгне да редуцира килограми и има такива желания, съответно. По-скоро режим на хранене. Аз обичам тази дума и на пациентите винаги я обяснявам и с щитовидни проблеми, и с затлъстяване, и с метаболитен синдром, че по-скоро имаме режим на хранене, нямаме диета. И този режим трябва да бъде така направен, че не да ни ограничава конкретни храни. И сладкото е позволено, и пържените храни са. Просто всичко трябва да бъде в количеството, баланса. Да, аз винаги казвам, че балансът е в основата на всичко. Абсолютно. Така че един правилен начин на живот с физическа активност и правилно хранене, дори при нарушения някакво на щитовидната жлеза с хипофункция, килограмите ни пак могат да бъдат абсолютно в норма и да бъдем абсолютно активни и физически издръжливи и да се чувстваме добре, защото не случайно казваме здрав друг, здраво тяло, са казали хората преди нас, защото наистина физическото здраве води и до психическо такова и реално погледнато, дори по определение здравето го наричаме не само отсъствие на болестни, ами пълното социално, здравословно и емоционално състояние, т.е. трябва да има някакъв баланс. Тоест, както се чувстваме, така реално е и нашето здраве. Тоест, ако ние се чувстваме потиснати заради килограмите си, заради външния си вид, то това оказва влияние върху нашето здраве и начин на живот. Да, точно. Абсолютно съм съгласна. Затова и холистичният подход е на първо място при мен, защото
Това е баланса във всичко, и в духа, и в тялото. То е ключа към всичко и значи можем да кажем, че хипофункцията не трябва да се ползва като оправдание, че не може да свалим килограми, а с правилните методи, точно хранителни навици, здравословни навици. Именно, тя трябва да се лекува. Аз не казвам, че не трябва да се лекува. Тя трябва да се лекува, но с тези неща, за които си говориме... Може да си водим пълноценен начин на живот, точно без да се притесняваме, че нещо ни има. Защото не е така. А кои са най-честите проблеми с щитовидната жлеза в определена възраст вече между 20 и 55 години? Какви изследвания, кръвни, образни е добре да си направи една жена, ако има някакви притеснения? Първо, искам да започна с това, че заболяванията на щитовидната жлеза, при тях имаме доста така, като при всички останали заболявания, но имаме доста голяма фамилност. Тоест, какво имам предвид? Много е важно, когато даден пациент има някакви съмнения, да разпита близките си, майка, леля, особено при жените, говориме, там е по-скоро по майчина линия, върви предаването. Да разпита своята майка, сестра, леля, баба, дали са имали някакви проблеми с щитовидната жлеза. Тоест някакви заболявания. Да, защото при тези пациенти е хубаво да се направи, дори и да нямат оплаквания, един скрининг, такава възрастта, 20-25, може и малко по-рано, към 18 години, да си направят съответни изследвания, ще стане дума какви след малко, които да просто да направят един скрининг, има ли някакъв проблем. Защото наследствеността е фактор за развитие на заболявания на щитовидната жлеза. Категорично това е доказано. Какви са заболяванията? Заболяванията на щитовидната жлеза може да ги разделим на няколко основни групи. Най-честите заболявания, не мога да кажа дали са най-чести, но да кажем едни от най-честите. Това са автоимунните и тироидни заболявания, към които спада и Хашимото. Какво се включва в тези заболявания? В тези заболявания се включва автоимунният тироидит на Хашимото, както и други автоимунни тироидити. Базеидовата болест, тя протича с хиперфункция, тя е, да кажем, противоположната на Хашимото. Да кажем, не точно, защото ще кажем, си говорим за Хашимото, че той е малко двулика работа при него, може и да е с хипофункция, може и да е с хипер, ще си поговорим малко по-подробно за него. Базеидовата болест, която протича с повишена функция, възпалителни заболявания на щитовидната жлеза на практика се наричат тироидити. Те биват остри, подостри и хронични, към които спада и автоимунният тироидит на Хашимото. Острия е много голяма рядкост. Подострия тироидит се среща, той се развива сред вирусни инфекции. Има доказани случаи, че се развива и след COVID-19 от предходните години. Така. Ще кажа няколко думи за това заболяване, подостър тироидит след малко. То е по-рядко. Друга честа патология на щитовидната жлеза, това са възлите на щитовидната жлеза. Като държа да отбележа, че възлите на щитовидната жлеза могат да не протичат с никакви симптоми. Тоест, тук е много важна също фамилността. Имали ли сме назад някъде в рода си възли на щитовидната жлеза, е хубаво да се направи едно такова изследване, пак в тази възраст. Какво е изследване? Възлите с щитовидната жлеза могат и да дават симптоми, но често не дават симптоми. И тук идва ролята... Тоест няма никакъв сигнал, който да ни даде... Абсолютно никакъв сигнал. Може да няма дълги години, може да няма никакъв сигнал. И тук идва ролята на ехографското изследване. Ехографа, както във всички други области на медицината, в акушерството и гинекология, в кардиология, в гастроентерология, вече в почти всички области се използва ехографския метод. Ехографията е един така доста лесен, удобен метод, който е и безвреден при бременност. И безболезнен. Абсолютно, отнема няколко минути. Хубаво е да се извърши от ендокринолог с опит в ехографията, за да може да се направи обща оценка на клинични оплаквания, ако има пациента, ехографски, т.е. морфологично как изглежда жлезата и съответно кръвните изследвания, за които сега ще си говорим допълнително. При налични оплаквания, какви изследвания съответно трябва да се направят? Най-важният показател, който изследваме при оценка на
тироидната функция, това е тироид стимулиращия хормон. Е по-известен като ТСХ или TSH. На практика той е хормон, който не се отделя директно от щитовидната жлеза, да го отбележа, защото много хора се бъркат, нали, така изпадат в едни драми. Той е хормон, който се отделя от хипофизата, от предния идеал. Това е жлеза, която се намира в междинния мозък. Който обаче... е много важно да го знаем. Да, много е важно. Аз държа да го отбележа, защото много хора не го знаят и са така леко притеснени и объркани. Отделя се от хипофизата, както казах, но този хормон регулира изцяло функцията на щитовидната жлеза. Тоест, той е един регулатор на функцията на жлезата. Не се отделя от нея, но регулира функцията й. Тоест не е необходимо да се паникьосаме и да си пускаме всички възможни хормони. Не, точно. Достатъчно е да проверим така. този основния и вече той, ако ни даде някаква индикация. Много често точно това правят пациентите, отиват без да посетят специалист по ендокринология или въобще медицински специалист, отиват в лабораторията, те правят едни така промоционални пакети повечето лаборатории, пускат се всички изследвания без да са необходими, а то не се прави по този начин. Първо се започва с ТСХ, тироид стимулиращия хормон. Той е основният регулатор на функцията на щитовидната жлеза и се смята, че при нарушение на щитовидната жлеза или в посока хипо или в посока хиперфункция ще има отклонение в ТСХ. Тоест, ако имаме хипофункция на жлезата, понижена функция, респективно ТСХ ще се повиши при хипофункция. Това обърква много пациентите, защото той не се отделя. Докато обратно при хиперфункция на жлезата, той по механизма на обратната връзка ще се понижи. Тоест, доказано е, той е най-чувствителният показател за изследване на щитовидната функция, че латентни или явни нарушения на щитовидната жлеза във функцията й дават отклонение в ТСХ. Можем ли да посочим някакви ориентировъчни цифри, като заговорихме за понижение и повишение? Така. Основно в повечето лаборатории, така международно е прието ТСХ да е в нормата от 0,4 до 4 мили международни единици на литър. Държа обаче да отбележа нещо много важно е, че при млади хора и при млади жени, особено в репродуктивна възраст, където, които целят забременяване или са в такава възраст, целта е ТСХ-то да бъде около 2,5, т.е. в долната 1/2 на нормата. Защо е така? Доказано е, че пациенти с ТСХ на 2,5 в горна 3,5, 4, доказано е в много епидемиологични проучвания, че при тях титъра на антителата, които ще кажа след малко при Хашимото, е повишен. Тоест, при една млада пациентка или един млад пациент, ТСХ-то трябва да бъде около 2,5. Това са ни и целите на заместителното лечение при хипофункция при млади хора. Докато да кажем при една по-напреднала възраст 70 и нагоре, там може да си позволим ТСХ да бъде в 4, че даже си позволяваме да бъде и 5 и 6. Защо е така? И защо може да навредим, ако започнем лечение при едно ТСХ, примерно 4 преди един 70 годишен пациент? Тогава съобразяваме и какви заболявания има пациента, сърдечно-съдови и така нататък. Там ТСХ-то ни може да варира дори и до 10, като съобразяваме и сърдечно-съдовите и другите придружаващи заболявания, защото можем да вкараме пациента в хиперфункция. Тоест, таргета ни при млади хора е 2,5. Различен е, затова много държах да обясня, различен е при различните възрастови групи. Сега, особено пък за бременност, искам да кажа, че там пък стойностите на ТСХ са различни за различните триместри. Това е много важно, защото пациентка с установено заболяване по време на бременност или такава с предходно установено заболяване трябва да изследва ТСХ и да се консултира с лекуващия си ендокринолог, защото там имаме различни стойности, там ТСХ го целим да е дори в по-ниски. Първият триместър е от 0,1 до 2,5, втория от 0,2 до 2,5, в трети триместър от 0,3 до 3. Тоест там целиме такова ТСХ, което трябва да бъде проследявано в първия триместър на 4-6 седмици, след това във втория поне един път. По време на бременност колко често е добре да се проверява? Точно това казах. На 4-6 седмици в първи триместър, във втори поне един път и в трети. Тоест трябва да проследяваме пациентите и при нужда
да увеличим дозата на заместителното лечение. Ще кажем какво е заместителното лечение, защото една хипофункция на майката може да бъде много пагубна за бъдещия плод. Защото, както казах и в началото, щитовидните хормони са много важни за развитието на централната нервна система. А до 12-та гестационна седмица плода няма собствена щитовидна жлеза и използва хормоните на щитовидната жлеза на майката. Тоест една хипофункция може да бъде много опасна в този период и пагубна за бъдещия индивид. Така че при бремени нещата са малко по-сложни и категорично те трябва да посещават малко по-често своя ендокринолог, който да им пусне съответните изследвания, при нужда да промени дозата в заместителното им лечение и така. Това беше много полезно, наистина благодаря. Да си поговорим малко повече и за Хашимото. Защо в днешно време все повече млади жени получават подобна диагноза? Първо искам да кажа няколко думи за това заболяване. Това е доста отдавна известно заболяване. Автоимунен тироидит, както го нареках. Тоест, първо причината е някакъв автоимунен процес. Какво значи автоимунен? Автоимунните процеси, това са нашата имунна система изгражда антитела срещу собствени структури. Тоест в случая с щитовидната жлеза срещу определени ензими в щитовидната жлеза, които секретират, участват в синтеза на хормоните и на практика по този начин се разрушава структурата на жлезата. Причините за автоимунните заболявания изобщо са много. Все още има много дискусии по този въпрос. Точно за Хашимото, наследствеността, за която наблегнах и по-рано, много е важна наследствеността, т.е. винаги трябва, винаги когато влязат пациенти, ние ги разпитваме за наследственост в тая насока. Явно това е много основен показател. Много основен показател е. Едни причини, които казах, които ние ги знаем все още, неизвестни за всички автоимунни заболявания. И другото, разбира се, стреса, но стреса, аз смятам, че е в основата на развитие на всички заболявания. Не само на щитовидните, не само на Хашимото, въобще на затлъстяването, на хипертонията, на захарния диабет тип 2, ако искате. Тоест, стреса, начина на живот също оказва влияние. Тоест, от генетиката се не може да избягаме, категорично. Със сигурност, да. От генетиката се не може да избягаме, но това, което може да направим е точно с навиците, т.е. начина ни на живот, дали ще спортуваме, дали ще се храним правилно, дали ще мислим позитивно. Много е важно това. Колко е важна много е важно да мислим позитивно, да. Мислим позитивно. Дали ще водим един активен начин на живот, това зависи от нас самите. Тоест, това можем да го променим. Това е модифицируемото, докато генетиката си от нея не може да избягаме. Когато се натрупа и генетика и начин на живот, тогава нещата стават много лоши. Затова това, което може да направим е при наличие на фамилност, на генетична предразположеност, е да направим така съответните скринингови изследвания и консултация с специалист в една по-млада възраст. По отношение на начина си на живот, вече ги казахме нещата. При вече установен проблем, т.е. при поставена диагноза с Хашимото, срещала съм много твърдения, че благотворно действие и влияние имат цинка, селена, витамин D и някои противовъзпалителни. Така е. Каква е вашата препоръка в такива случаи? По отношение на селена, като цяло селена е мощен антиоксидант и специално за щитовидната жлеза той участва в синтезата на хормоните като антиоксидант, съответно и така, че той е щитовидната жлеза, да го кажем условно, обича селен. Тоест консумацията на селен е препоръчителна, дори задължителна. По отношение на другите антиоксиданти, да, има множество добавки в фармакологичната индустрия. Повечето са на основата на селен, има и други съответно витамини и минерали, които благоприятстват антиоксидантите като цяло развитието на всички автоимунни процеси, не само на автоимунните тироидни заболявания, в случая Хашимото. Така че можем ли да кажем, че антиоксидантите са много важни изобщо като цяло, дори без категорично са важни, проблем? Не само, пак казвам, за тироидното здраве, ами въобще за
пак ще кажа тия социално значими заболявания, захарен диабет, хипертония, категорично развитието на оксидативния стрес е в основата дори на развитието на неопластичните и на раковите заболявания. Не само на хроничните заболявания, ами точно и на тези неопластични заболявания, които са също доста голям мащабен проблем. Важно беше за мен много да го уточним, защото концепцията и моята философия на това, което аз залагам, е точно антиоксидантите, поради тяхното действие в всякакъв аспект, тъй като ние ежедневно сме атакувани по всякакъв начин и от свободни радикали. Така е. И трябва ни някакъв щит и някаква защита, без значение дали имаме някакъв установен проблем с щитовидна жлеза, друг проблем здравословен или липса на проблем. Нали? Не е задължително да имаме някакъв проблем. Затова беше важно за мен да го уточним. В вашата практика, какво бихте посъветвали жените да правят за себе си, като подкрепа вътрешна, като някакви витамини, минерали? Ние така или иначе тези неща повечето сякаш си ги казахме от гледна точка, нали, начина на живот. Както казах, много е важен спорта, много е важна не спорта, ами физическата активност. Думата спорт няма да я използваме, тя е за професионалистите, които се занимават с спорт. Ние трябва да се стремим към физическа активност, към правилно хранене, рационално, положително мислене, което е много важно. Разходките навън. Да. За съжаление, поне по моите наблюдения, все по-малко хората излизат навън, сред природата, което не е като че ли много добре, не е само за щитовидното ни здраве, ами въобще за цялото ни благополучие, социално и физическо. Така че това мога да кажа като съвети. Да избягваме стреса. Ние от стреса не може да избягаме, така или иначе стреса е около нас, но някак си всеки трябва да намери начина, по който да се справя с начин, по който да се справя с стреса. И аз мисля, че точно именно физическата активност до някъде накара да се борим с стрес. С стреса. Да. Доктор Велов, да ви върна малко на темата с изследванията, кръвните, образните. Какво е добре, освен ТСХ, да си проверим при някакви съмнения за проблем? Така както казах, ТСХ не е основният показател и ако има нарушение на щитовидната жлеза, той се променя. Обяснихме каква е промяната при хипо и при хиперфункция. Съответно, при наличие на хипофункция, следва да изследваме останалите, т.е. да изследваме хормоните, които реално се произвеждат от щитовидната жлеза. Сега е момента да кажа кои хормони се произвеждат. Щитовидните хормони са два, FT4 и FT3. В по-голяма степен FT4, а FT3 се произвежда в периферията, т.е. конвертира се периферно. FT4 нарича се съответно тетраиод тиронин или тироксин и триод тиронин. От името на хормоните става ясно, че в състава си те имат йод. Най-вероятно ще ме питате и за йода. Много актуален. Много актуален, да. Йода, че е важен, той е важен, защото е в химичната структура на щитовидните хормони. Той от самото име личи, той е като гръбнака за изграждане на тези хормони. Важен е, но за щастие в България сме преодоляли преди много години йодния недоимък или йодния дефицит с йодирането на готварската сол. И затова аз държа така да отбележа, много е популярно да се използва хималайска сол, само че тя няма йод, тя не е йодирана, така че особено бременни жени и особено планиращи бременност, и пък и не само, е хубаво да си консумират йодирана. Да не сме толкова модерни, а по-скоро да сме традиционалисти. Да, защото именно в миналото точно едно от основните заболявания, което сега е изкоренено, е било точно тази гуша, така наречена, струма, която се получава от недостига на йод. Тоест няма достатъчно йод, не се синтезират щитовидни хормони, ТСХ се повишава компенсаторно по обратната връзка и увеличава обема на жлезата. Има едни такива снимки с едни огромни гуши. Да, това е изкоренено за щастие в България, чрез йодираната готварска сол. Около 100-150 микрограма йод трябват на ден, която напълно достатъчно суплементира с тази йодирана сол. Вече при бремени около 200-250 микрограма, като много е важно
суплементацията с йод, особено при бременните, за което обясних, нали, за развитието на щитовидната жлеза на плода. Тоест, защото майката има по-голяма необходимост, тъй като освен за собствени хормони, тя произвежда хормони за плода до 12-та гестационна седмица, така че това. Тези хормони изследваме FT4. След ТСХ изследваме FT4. По отношение на хипофункция, една от най-честите причини за хипофункция е автоимунният тироидит на Хашимото. В много голям процент от случаите той прочита с хипофункция, въпреки че той може да прочиче и с хиперфункция, може да прочиче и без отклонения в хормоналните показатели, т.е. да имаме само едни положителни антитела или ехографски образ. Тоест, ние така го наричаме ендокринолозите, тироидите на Хашимото, хамелеона в тироидологията, защото може да прочича с множество различни симптоми. Може да е с хипофункция, може да е с хиперфункция, може да е еутироидни, ние казваме, когато хормоните са нормални. Така че при съмнение за Хашимото, освен ТСХ и FT4, съответно ендокринолозите назначаваме и двете антитела. Анти-ТПО и анти-ТГ, антитиреопероксидазни и антитиреоглобулинови, или така по-известни като МАТ и ТАТ в лабораториите и в обществеността. Тези антитела ни показват дали има автоимунен процес в щитовидната жлеза и ние ги изследваме точно при съмнение за Хашимото. Да. Тоест при Хашимото правим три основни неща при съмнение за Хашимото. Пускаме ТСХ и FT4 като кръвни изследвания, пускаме антитиреопероксидазни и антитиреоглобулинови антитела и задължително правим ехография на щитовидната жлеза. Защото, както казах, може да няма отклонения в хормоните, може само антителата да са с леко повишен титър, но да имаме характерни структурни промени в паренхима на жлезата, които може да ги оценим само с ехографското изследване. Много често и Хашимото протича с възли, т.е. може да имаме Хашимото с възли, може да имаме само възли, така че ехографското изследване има много важна роля в прегледа при ендокринолог и въобще в щитовидните заболявания. Така че едно ехографско изследване е хубаво, така и при пациенти с установено заболяване да се случва поне веднъж в годината, с възли поне веднъж в годината да имаме една ехография от ендокринолог и контролни изследвания, за да се промени дозата или да остане същата. Така че това са основните хормонални изследвания, образни, лабораторни, които правим. Сега малко повече искам да кажа и за възлите на щитовидната жлеза, защото те, Хашимото, че е често срещано, но възлите, както казах, не са по-малко срещани. Освен фамилността... Както се казва, има класация и при щитовидните проблеми. Точно така. За възлите, както казах, ехографското изследване е много важно, защото те могат да не дават никакви симптоми. Когато дават симптоми, тия симптоми могат да бъдат, ако те са много големи, от притискане, които вече не е много добре. Тоест, хубаво е да се направи ехографско изследване. При наличие на възли ние си имаме система, по която ги класифицираме тези възли, т.е. възела има значение размера му, но има значение ехографски характеристики, които оценяваме. Много е важно тия пациенти да се проследяват, поне пак ви казвам веднъж в годината, защото ако възела е с нормални размери, под 1 см, няма суспектни белези за малигненост, т.е. за рак, ние ги проследяваме. Веднъж в годината правим ехография. Но ако пък възела е с големи размери или пък има съответните характеристики за малигненост, ние трябва да насочим пациента към тънкоиглена аспирационна биопсия. Това изследване, искам да кажа и за него малко повече. Това е едно изследване, звучи сложно, звучи много пациентите, обикновено са много притеснени, ама то биопсия, то е инвазивно. Не, това е едно изключително, то е инвазивно изследване, но се прави с тънка игла, по-тънка от тази, която се взема кръв, като се обожда съответно под ехографски контрол възелчето и се вземат клетки от него, за да се прецени клетките малигнени ли са, т.е. рак ли са, имат ли такива белези, съответно, или са съответно бенигнени, т.е. нормални, и ние може да останем спокойно пациента да си го проследяваме, без да правим някакви радикални мерки. И като болка няма място за притеснение. Не, има съвсем леко, неприятно усещане. Това е процедура, която трае по-малко от 5 минути. Прави се под ехографски контрол в кабинет, не е в операционно, в ехографски кабинет се прави. Така че съветвам пациенти, които биват насочени от свои ендокринолози с възли за тънкоиглена аспирационна биопсия, да не отказват, ами по-скоро за сигурност да се обуде възела, да се види има ли вътре лоши клетки или няма,
Тоест, трябва ли да се проследява или ако има лоши клетки, съответно да се насочи към оперативно лечение и към хирург. Така че важни са възлите, важно е да се проследяват, както казах, при фамилност, при установени възли, поне веднъж в годината ехографско изследване. И така, не казахме за лечението на Хашимото, кое е с хипофункция, съответно жлезата, което изследваме с хормоните. Лечението е заместително с елтироксин. Това е на практика хормона, го даваме отвън, екзогенно. Започва се с определена доза според ТСХ, обикновено с по-ниска, която се титрира на определен интервал от време от ендокринолозите. Така че има малко така по-специфика в приемането на елтироксина. Той се пие сутрин на гладното, е много важно да го знаят пациентите. Половин час преди храна, преди кафе, преди останалите лекарства, защото е хормон и трябва да се абсорбира. Нали? Правилният прием е много важен, защото се случва някой път пациенти, аз си пия елтироксина, пък хормоните ми пак стоят ниски. Да. И като ги разпиташ малко по-подробно, става ясно, че човека не го пие по правилния начин. Така че това е важно. И общо взето това е за хиперфункцията, за базедовата болест. Няколко думички, как да кажа само. Тя отново е автоимунно заболяване, протича с хиперфункция на жлезата най-често, както казах, тия признаци сърцебиене, редукция на тегло, нервност, напрежение, повишен пулс, повишено кръвно налягане. Сега при тях изследваме едно друго антитяло, то се нарича ТРАК, срещу ТСХ рецепторни антитела, които показват има ли такова заболяване. Естествено, ехографското изследване отново има характерни признаци. Жлезата може да е увеличена, да е с повишено кръвоснабдяване, както и щитовидните хормони. Обикновено там констелацията е ниско ТСХ, високи FT4, т.е. в посока хиперфункция. Това е там, лечението е с тиреостатици, т.е. потискаме синтезата на хормони с тиреостатици, се казват медикаменти. Много благодаря, изключително полезна информация, много подробна. Надявам се наистина да сме били полезни. Като за финал ми изникна един също така много важен въпрос. Дори при медикаментозно лечение, при установен проблем с щитовидна жлеза, нали няма никакви противопоказания човек да приема натурални продукти, които да му подпомагат изобщо тялото, организма да функционира по-добре. Става въпрос за витамини, минерали. Не в никакъв случай стига да не се спира заместителното лечение или съответно тиреостатично. Да, категорично, да. По-скоро, че няма никакви по никакъв начин няма да му навредят. Да, дори ще му помогнат. Но нали, не трябва да го смята като основно лечение. Тоест, заместителното лечение, което му е или тиреостатичното, съответно трябва да бъде съпроводено, защото няма как, нали, тия хормони да ги произведем този недостиг или пък няма как да потиснем синтезата без съответните медикаменти. По-скоро, че не трябва да имат страх хората, че това, че приемат някакви витамини и минерали, в никакъв случай не може да е противопоказно или да им навреди. Точно. Чудесно, много благодаря за отговора, отново за изчерпателната информация. Много се радвам, че бяхте мой гост. Темата, надявам се да така максимално да сме я засегнали и да сме обяснили максимално много неща. Както каза доктор Велов, най-важен е баланса. Аз това също винаги го повтарям. Няма индивидуално решение, няма универсална рецепта. Всичко е до спецификата на човека. Точно така. И благодаря. И най-вече, наистина, ако имате сериозни здравословни заболявания, консултирайте се с специалист. И това няма да спра да го повтарям. И както каза последно доктор Велов, че приема на витамини и минерали от натурални източници няма по никакъв начин да навреди, напротив, може да е само полезен и няма да е противопоказан и при назначено лечение от специалист. Много благодаря отново. До следващата тема също ще е много интересна.